Здравейте, приятели, и добре дошли в моята кухня. Аз съм Гери и днес искам да ви разкажа как може сами да си направите вкъщи здравословно масло с канабидиол. Канабидиола, или също известен като CBD, е изключително популярен продукт в момента, който се произвежда от растението Cannabis sativa. Преди да се шашнете заради думата канабис, искам да ви успокоя, че това не е марихуана, не е психотропно, прави се от индустриален коноп, който е с природно ниски, изключително ниски нива на THC, който е психоактивният компонент в марихуаната, който ни напушва. Тук говорим за друг продукт, за друго растение. Дори да изпушите цял чувал от този коноп, няма да се напушите, тъй че няма смисъл и да опитвате. Той е легален в България, както и в цяла Европа. И продуктите с CBD набират изключително голяма популярност. Не много известен факт е факта, че всеки човек, както и много животни, има в себе си ендоканабидоидна система, която е разпространена из цялото тяло, от върха на главата до пръстчетата на краката. Имаме различни рецептори от тази ендоканабидоидна система, която, както подсказва и самото име, канабидоидна, означава, че ние всъщност сами произвеждаме канабиноиди. Най-известният от тези канабиноиди се нарича анандамид, който идва от санскритската дума ананда, което означава блаженство. И анандамида също е известен като молекула на блаженството. Това, което CBD прави, когато ние го погълнем, е да взаимодейства с всичките тези рецептори в ендоканабидоидната система, които от своя страна са свързани с централната, периферната нервна система, всички органи, имунната система. Каквото си представите функции в човешкото тяло, веществото не въздейства директно върху рецепторите, ами ги стимулира те сами да създадат хомеостаза в тялото, което простичко би означавало баланс, така че да се балансират всички процеси и тялото да може да се самолекува. Това е една чудесна хранителна добавка за тези, които искат да подобрят здравето си или да го използват превентивно. Има страхотни показатели срещу стрес, депресия, умора, болка, най-вече болка. И така, нека пристъпим към самото правене на маслото от CBD вкъщи. За целта ще са ви необходими няколко основни неща, които може да импровизирате спрямо това, което имате вкъщи. Задължително ви трябва масло-преносител. Аз използвам конопено масло, тъй като сме на конопена тема, то също е изключително полезно. Може да използвате също кокосово масло, дори зехтин действа, но се препоръчва да се използват MCT масла, които са най-добрите преносители и всъщност позволяват на тялото ни най-добре и пълноценно да усвои веществото CBD. В тази купичка съм си отляла за по-лесно преливане. Една спринцовчица съм си подготвила, с която да си измеря милилитрите. Не е необходимо да използвате вие спринцовка. Може да използвате малка мерителна чашка, ако имате. Аз нямам това. Естествено, необходим ви е CBD материал. Това, което имам аз при себе си и което използвам за направата на CBD масло, са чист изолат CBD кристали. Това е най-чистата форма на CBD на пазара в момента. С тези кристали, които имат 99 и над 99% чистота, знайте, че получавате за 500 мг кристали, получавате 500 мг канабидиол. Това са кристалите, които аз предпочитам и използвам и съответно силно препоръчвам. Освен кристалите, ни трябва и нещо, в което да забъркаме олиото. Аз съм си приготвила едно малко шишенце с пипета, една малка импровизирана хартиена фунийка, през която просто да пресипя кристалите, така че да не губя материал. Както казах, вие може да импровизирате и да използвате това, което имате вкъщи. Една клечка за зъби съм си приготвила, с която да ги изтържа от кутийката, и чаша топла вода. Не е вряща, ами някъде около 60 градуса да речем. След като изсипем олиото и кристалите в шишенцето, просто ще ги сложим за една водна баня за 10 минути и кристалите са готови за употреба. И това, което трябва да направим, е да отмерим, в зависимост от концентрацията, която искате да направите,
10 или 20 мл от маслото преносител. Аз ще направя тази рецепта с 20 мл от маслото, тъй като това прави начина за първоначална дозировка много по-лесен. Като при всяка една хомеопатия, така и при CBD кристалите е важно да се даде на тялото възможност да привикне към веществото и е препоръчително винаги да се започне от една по-малка доза към вече, ако има нужда, по-голяма доза. Повече не значи по-добре, въпреки че опасност от предозиране с CBD не съществува. В момента всичко между 10 мг и 200 мг на ден се счита за една добра умерена доза. Но това е нещо, което е много потентно и не смятам, че човек има нужда да приема повече от 10-20 мг на ден, освен ако няма сериозни заболявания, болки, хронични и така нататък, при които може да се увеличава вече дозата. Според това колко масло имаме като милилитри, получаваме дадена концентрация. Както споменах, това са 500 мг, половин грам чисти кристали CBD, които като ги разтворим в 20 мл масло преносител, получаваме тъчно с концентрация 2,5%. Това може да не звучи много, но ако намалите, например, на 10 мл маслото вместо на 20, тогава ще имате 5% концентрация. Единствената разлика е в броя капки, които ще трябва да приемате, имайки предвид, че с тази рецепта 20 мл масло с 500 мг кристали, на всеки 1 мл получавате 25 мг CBD вещество. В един капкомер, да речем средно 20 капки, правят 1 мл, тъй че само няколко капки, 4-5 капки на ден първоначално биха ви били напълно достатъчни, за да започнете с приемането на CBD. Затваряме шишенцето хубаво и плътно. След което просто го потапяме за 10 минутки, не повече, не е необходимо, в чаша с топла вода, след което вашето масло е готово за употреба. Сега, след като имаме вече готовото масло, може да се чудите как да го приемаме и какъв е най-добрият начин. Под езика няколко капки на ден е препоръчителният начин. Просто слагате няколко капки и ги задържате между 1 и 2 минути, ако можете. Дори да ги глътнете няма проблем, но както знаете, под езика нашите рецептори усвояват изключително добре хомеопатията, която им предлагаме. Бих ви препоръчала да започнете с между 5 и 10 мг на ден, най-добре 5 мг сутрин и 5 мг вечер, което би значило, че само 4-5 капки под езика биха ви били достатъчни за да започнете с приема на CBD. В последствие, ако имате нужда, може да удвоите дори дозата. Ако искате, може само с няколко капки да я качите, но реално, тъй като не съществува токсичност и риск от предозиране, може да експериментирате спокойно. Казвам да експериментирате, защото най-важното правило при определянето на точната за вас доза е да слушате тялото си. Тялото ни реагира на веществото по различен начин спрямо дисбаланса, който съществува в нас, а за всеки един човек той е тотално различен. Странични ефекти, които са незадължителни, но възможни, са замаяност, която се оправя само с чаша кафе, и сухота в устата, които не е лошо, просто трябва да пиете повече вода през деня. И така, това, което днес направихме, е в домашни условия. Страшно лесно си направихме всъщност много потентно и здравословно масло с канабидиол. Далеч по-евтино от това, което се продава в готов вариант на пазара,
знаете точно какво има вътре и знаете точно каква концентрация искате да получите и да приемате. Ако имате някакви въпроси, препоръки или искате да споделите личния си опит с CBD, моля пишете в коментарите, споделяйте видеото, ще ми помогнете адски много в моята лична мисия да посветя колкото се може повече хора в това, че CBD съществува, че помага и че дори и да не е универсалната панацея, за момента е най-близкото, което сме виждали до нея. Желая ви един страхотен, успешен и хармоничен ден. Чао от мен и до нови срещи!